В градинката на Флад ще подремнат до обяд. Късно вечерта се връщат стопаните в своята къща. Навъсена и уморена, пак свикървата замесва хляб. Это така ли пъти на байра, чувство? Да. Ма той с пръста само казва на байра. Ясно. Вече май не ближавам 35, а все още минавам за един млад поет. Едно старо момиче, точно в мен делици, започва да диле. Свекърът разделя питата на три отново, а Богданка чака на готово. Ами на Богданка, тя не заслужава, който не работи, знае, не опланява. Сладък е хлябът на тая софра. Всеки с труд е постигнал това, а Богданка просто седи отстрани, към софрата перела гладни очи. Семейството вечеря и култура и се отправя да нощува. И Богданка легна, всички спят. Но не заспа, дълго в леглото се тя въртя. Мигом от кривата скочи, пусна, баница разточи. Опече я за в час и си провикна с пълен глас. Закуската ви е готова, днес ще бъда булгунова. Няма вече да съм мързелива, ще съм снагичка работлива. Доволни всички закуска си взеха и с бодра стъпка към бустана поеха. Tja sok doma. Богданка мете, полива цвиля, помейте двора. После към къщи тя се отправи, бързо всичко в ред да постави. Ядене сготви, пита опече и на свекървата заплете емече. Много бъргава станала тази Богданка. Ще стане човек от нас.
Днеска вече ще я ред първото парче за теб. Странки хляба. Хлябът заслужаваш, за това го получаваш. Силното горче. Мамо, тати, заповядайте, елате тук, не е като у нас да си правя вечен пас. Обърни се към пулсата. Слушайте. Слушайте и запомнете, работливи ви бъдете, защото нека всеки тук разбере, че кой не работи, не трябва да яде. Сами мрът бъде и я има той като. И всички Богданка, всеки в средата Богданка, свитата